следваме символът на вярата, учението на светите ни отци, на базата на книгата «Вяра, надежда и любов» от Макариополския епископ Николай и архимандрит Серафим Алексиев. Връщаме внимание върху третия член на символа на вярата, който гласи: който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Светия Дух и Дева Мария, и нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Светия Дух и Дева Мария. А тук в третия член светите отци обясняват, че той е истински човек. Господ Исус Христос е Син Божий, роден на небето от Отца, и Син на Дева, роден на земята от Пресветата Дева Мария. Ето защо ние изповядваме Христос като Богочовек. Богочовек, който заради нас човеците и заради нашето спасение. От какво идва да ни спаси Господ Исус Христос? Човек е подвластен на греха или неговата същност се е изменила. Точно заради това Бог обещава Месията и изпраща Своят Син тук на земята заради нас, човеците. Именно изпраща го от любов към нас. Тоест, спасяване от първородния грях или спасяване от това, което ние сега правим, и отвръщайки се от Бога? Господ Исус Христос със Своето въплощение на земята ни спасява от всичко. Разбира се, като начало ни спасява от първородния грях. Като казвам, че човешката природа е била изцяло подчинена на греха, е хубаво да се върнем в онези първи времена, при първите хора Адам и Ева, които отпаднали от Бога, който е източник на живота, извършвайки грях. И в резултат на това, човешката природа се повредила и човек престанал да вижда Божието лице. Умът загубил контрол над волята и чувствата, което все повече го затруднявало да познае истината. Волята се отклонила от Бога и злото изпълнило цялата ни природа. Така че ни е било по-лесно да вършим грях или да грешим, отколкото да правим добро. Това състояние е следствие на първородният грях, поражда както телесната смърт, така и вечната гибел на душата. Затова е трябвало да се промени природата ни, да се изкорени престъплението и да се победи смъртта. А най-важното всъщност от всичко това е да се възстанови общението с Бог. Като казвам да се възстанови общението с Бог, се спомням и думите, с които Бог се обръща към Моисей, когато му е казал, че иска да го погледне, едва ли не поискава от Бог той да води всъщност техния изход. Бог му казва: човек не може да ме погледне в лице, защото който ме види, ще умре. И това ясно идва да покаже всъщност, че наистина човек е изгубил това пряко общение, което пък нашите прародители Адам и Ева са имали и са притежавали. Общуването пряко с Бог. Следствие на греха ние го губиме. Христос ни спасява както от предразположеността към греха, той ни спасява въобще от греха, включително и от първородния грях. Затова и още в книга Битие, в трета глава, се казва, че семето на жена ще смаже главата на змията. Тоест, че Спасителят, роден от Дева, защото това означава семето на жена, а не семето на мъжа, ще победи дявола и ще спаси човешкият род от злото, проклятието и смъртта. Тоест, Христос, второто лице на Светата Троица, въплащавайки се и приемайки човешка плът, т.е. човешко тяло, не е бил подчинен на първородния грях. Той е имал тази и особена сила, с която е можел да превъзмогне и всички останали грехове, и самия той е бил безгрешен. Бил е безгрешен и като човек, въпреки че е бил подвластен на греха. Знаеме добре, когато се отделя в пустинята на молитва преди започването на своята мисия, спасителното дело и благовестието на земята, че той бива изкушаван от дявола. И може би, ако беше друг на негово място, той щеше да приеме едно от изкушенията. Най-малкото да бъде владетел на целия свят. И целият свят да бъде негов,
както виждаме и до ден днешен има хора, които желаят наистина да бъдат владетели на целия свят. Но Христос не е поискал това. Той не е искал да владее. Бог не дойде за да му служат, а дойде да послужи. Това е голямата цел на Боговъплъщението, а именно цялостното спасение на човешкия род. Свети Григорий Богослов казва, че това, което не е възприето, не е излекувано. И точно по този начин всъщност и с тези думи се разкрива именно, че Господ в пълнота става човек. В този член от символа на вярата се говори точно за това, за човешкото естество на Христос, защото между творението и Бог вследствие на греха се образуват прегради. Това оказвам, спомняйки си една от проповедите на отец Данаил Сисоев, Царство му небесно. Той, говорейки за това, казва, че между творението и Бог се образуват три прегради. А именно първата е пропастта между божествената и човешката природа. Той е казал на Моисей: човек не може да види моето лице и да остане жив. Как слабото творение ще устои под вечно кипящия пламък на свръхживота? Втората преграда е грехът, който не може да бъде и пренебрегнат от светият Бог. Праведният не може да остави престъплението без наказание. Но от друга страна, няма човек, който да е живял и да не е грешил. Ето за това ние сами себе си не можем да изкупим. А трябва чрез наистина и единствено с намесата на Господ може да се разруши това проклятие и тези окови на смъртта, т.е. на греха. Как става това? Това става с неговата изкупителна жертва. А след неговото дело, след установяването на църквата и нейната основна роля в установяване царството на земята, става чрез светите таинства. Първата стъпка в това е кръщението. Кръщението в името на Светата Троица, в Отца и Сина и Светия Дух, след което веднага ние можем да приемем светото тяло и кръв Христови, след което трябва да започнем да размисляме за греховете си, да се покаяваме, да се изповядваме. И като се покаяме и се изповядаме, отново да се единим с Христос, по този начин наистина ние да се спасиме и постоянно да се спасяваме, да възхождаме по лестницата към Божието царство и да застанем пред престола му един ден по Божията воля и по Неговата милост. А третата преграда, за която говорим, е смъртта. Смъртта, която разрушава човешката природа. За каквото и да говорим, всъщност смъртта унищожава всички човешки дела. Как смъртния може да общува с безсмъртния, ако смъртта не бъде унищожена? И ето, че Господ Исус Христос идва, за да унищожи тези прегради и за да спаси човека и да го направи отново Бог по благодат. Както се казва в Евангелието, Свети апостол, евангелист Йоан Богослов: защото Бог толкова обикна света, че отдаде своя единроден син, та всякой, който вярва в него, да не погине, а да има живот вечен. Или, ако трябва да обобщиме, от любов към човешкия род, изпаднал в грехове, Исус Христос слиза от небесата при нас, за да ни изкупи от проклятието, тъй като човек не можел да се доближи до Бог. Всъщност Бог се приближил до човека, като се уподобил на човека по най-непосредствен начин. Пред вечният Логос, Сина Божий, който е второто лице на Света Троица, става истински човек, един от нас. Той обновил и възстановил нашата човешка природа, като я възприел цялата в себе си.